Вупертал, Германия. Долината на Вупер. Става въпрос за река Вупер, приток на Рейн, по чието стръмни склонове е разположен градът. За произхода на името на река Вупер има следните версии. От Випра, река, идваща от блатото, келтско-лигурийски, теория на Ханс Трахе, професор лингвист. От Вупермаан, произлязло от старата дума Вупараха, скачаща вода, с прагове. Теория на Вилхелм Стурм. На местен диалект с немски корени Вупер означавало бърза вода. Градът е основан в 1929 от обединението на градовете Евберфелд, чието име произлязло от Елве, старосаксонски река, плюс Фелд област, речна област, Крьоненсбърг, Гарванова планина, Стейнханс, каменна къща и Ронсдорф. Наричат Вупертал германския Сан Франциско заради многобройните му стръмни прави улици, досущ като тези в Сан Франциско, САЩ.